Здравейте! Днес ще си говорим за 3 вида заведения за бързо хранене. Нека започваме. Много хора страдат от затлъстяване, но защо ли? Веригите за бързо хранене, като Макдоналдс, KFC и като цяло всички фастфуд ресторанти, печелят много пари месечно заради техните клиенти. Всеки техен клиент, като опита вкусният бургер, се вдъхновява и го подтиква да си купи всеки път оттам. Но за това идват и излишните мазнини на тялото. Днес ще си говорим за 3 от веригите, които са за фастфуд и които хората доста ги обичат. Нека да започваме. Първо, Макдоналдс. Първият ресторант е отворен на 15 май 1940 година в американското рече Сан Бернандиньо, Калифорния, от братя Мак и Дик Макдоналдс. Тяхната концепция за бързо обслужване през 1948 година установява принципите на днешните ресторанти за бързо хранене. Следващата стъпка е направена на 15 април 1955 година в Илинойс, когато Рей Крок открива свободни ресторанти или деветият поред Макдоналдс. След време Крок купува от братята Макдоналдс веригата магазини и ги превръща в един от най-проспериращите в света. През 1967 година става факт първият ресторант извън пределите на САЩ, а именно в Канада. Като от тогава започва развитието на компанията като една от най-големите международни фирми. През 1988 година Макдоналдс разбиват желязната завеса и откриват ресторантите в социалистическите Югославия и Унгария. Първият в Русия ресторант на компанията, тогава най-големият в света, се открива в Москва през януари 1990 година. През септември 1991 в Виена е открит главният офис за Централна Европа с цел да се координира откриването на нови ресторанти в бившите социалистически страни, като Чехия, Полша, Словения, България, Латвия, Естония, Румъния и Словакия, изграждайки 292 ресторанта в 13 страни до края на 1996 година. Компанията е често критикувана поради ниското заплащане и лошите работни условия. Макдоналдс е най-голямата верига от ресторанти за бързо обслужване с над 30 000 ресторанта в 121 държави в света. Второ, Бургер Кинг. Компанията е основала в Джаксънвил, Флорида, като верига за закусвалния през 1953 година, а първата закусвалня е отворена от Джеймс Едгъртън, който е впечатлен от закусвалнята за бързо хранене Макдоналдс на братята Ричард и Морис Макдоналдс, Сан Бернандиньо, Калифорния. Това повлиява на решението му да основе собствена верига за бързо хранене, като първата се поява на 1 март 1954 година в Майами, Флорида, под името Insta Burger King. Малко по-късно Дейвид Едгъртън среща Джеймс Макламор, с когото основават собствената компания. В 1959 година броят на закусвалните Бургер Кинг в САЩ наброяват 5, като те се намират предимно в Майами и предградията му. През 1960 година Макламор и Едгъртън решават да разширят броят на закусвалните Бургер Кинг на национално ниво, като приложат изпитаната система от франчайзинг, което е популярен метод за разширяване с сравнително ниска финансова стойност за компанията майка. В този период от време двамата регистрират Burger King Corp, а в течение на своята история компанията е използвала няколко вариации на франчайзинг, за да разширят дейностите си. В Северна Америка франчайзингите лицензирани притежават ексклузивни права, а в няколко случая международни лицензии се продават на регионално ниво. Франчайзинг за изключителни права, развитието на регион или страна. Най-голямият пример за развитието на такъв тип сътрудничество е франчайзингът за Австралия, като там е познат с името Hungry Jacks, който е собственик на над 300 ресторанта в Австралия. Трето, Subway.
Subway е основана през 1965 година от 17 годишен студент Фред Де Лука, който взима назаем $1000 от приятел на семейството доктор Питър Бък, физик с докторска степен от Колумбийският университет. По това време Де Лука просто се опитва да спечели пари, за да може да плати университетското си образование. Първото заведение отваря врати в Бриджпорт, Кентъки, Бриджпорт, Конектикът, САЩ на 28 август 1965 година и е наречено Супер подводницата на Питър. През 1968 година за пръв път започва да се използва името Subway за заведенията, в които се произвеждат сандвичи. През 1974 година в Йолингфорд, Конектикът е отворено първо Subway заведение на франчайз принцип. Първото заведение Subway в западното крайбрежие е открито през 1978 година в Фресно, Калифорния. Първото Subway заведение извън Северна Америка е отворено през 1984 година в Бахрейн. В България първото заведение на веригата отваря вреди през 2008 година. В края на 2010 Subway става най-голямата верига за бързо хранене, като изпреварва Макдоналдс по брой заведения. Благодаря, че гледахте. Това бяха трите заведения за бързо хранене, които разбрахте днес. Абонирайте се, ако ви е харесал, дайте палец нагоре и в коментарите оставете предложение за следващото видео, което ще е качено в четвъртък. Благодаря за гледането. Довиждане!